Не е заводско това нещо, сток, как се не е казва. ОМ. Тази кола е много рядка. Да. С този цвят, който също е оригинален, са само се бройки в света. Здравейте, приятели, аз съм Оги. Това е Коста. Здрасти, Коста. Здравей, Оги, приятно ми. Здрасти, днес ще се повозим в неговата 540 E34. Това е 4-литрово V8, 282 82 или 4 конски сили, зависи. Ти каза, че си изкарал 260 на колелата. Да, с леки доработки, генерация, ремап, каен филтър панелен, 260 и малко на колела и 360-70 Нм на колела. Тая 34 е много хубава, много запазена. Аз бих казал, че си абсолютно колекционерска. Отвътре изглежда много добре. Коста е правил разни доработки вътре по салона. Да. М5 табло, инструментално, М5 барчук, скоростен лост, лост, фултрест и разни други елементи от М5 и 540, волана и така нататък. Иначе си е една класическа E34, много добра комбинация с V8. Неговата е много рядка, защото е заводска 540 с ръчна скоростна кутия, 6-степенна. Има шпер отзад, който заводски ли е или ти си го добавил? Заводски излязъл с шпер, но сега е с клауфе касета 1.5 Way 80%. Значи, още по-добре. Още по-добре. Да. Коста тръгваме. Добре. Рева на осмака моментално се усеща. Както казахме, има доработки по генерацията. Какво си правил по генерацията? Катализаторите са махнати, софтуерно изключени, да не търси вторите ламби сонди, и има 4 гърнета, въпреки по-силния звук, но по-проходни от оригиналната генерация. Също доста време се експериментирахме с самата генерация. Дали ще е с H-Pipe, X-Pipe. Накрая се спряхме на две отделни генерации от начало до край. Едното V си е тръба до едната страна, другото V е тръба до другата страна. На колко милиметра? На 60 мм. 2 по 60. Което мисля, че е предостатъчно за атмосферен двигател с тази кубатура. Усети ли се разлика след като направи генерацията? Или по-скоро ти каза, че се усетила, но в какво се изразил? Усети се разлика, особено в високите обороти, което говорим все пак за атмосферен двигател, не с принудително пълнене. Тук с мощността, който си говорим, идва от високи обороти. Когато е с отделна генерация, примерно едното V е тръба назад, другото V е тръба назад, без пресечна точка, печелиме точно от високи обороти и мощност. Ако имаше, някъде се засрещаха с H-Pipe, примерно, печелиш от средни или ниски обороти, но губиш от високите. И главно от ползата е точно в оборотите. Той е голям двигател, с голяма кубатура, на сравнително леко купе, как си говорим, 1500 нещо, 1600 кг. Така че високия, въртящ момент не му липсва. Това, което гоним е мощност в обороти, когато имаме нужда. Хващал ли си чисто така документално, дали по ускорение или на дино, каква разлика дойде от тази генерация? От диното това, което успяхме да замерим, както ви споменах цифрите преди малко, са едни 20 на конски сили отгоре, което комбинация генерация плюс ремап, което за атмосферен двигател си е доста добре. Особено на тези години, все пак колата гони 30 годишна възраст. Това ще кажа, че особено и за по-възрастен автомобил или по-скоро стара разработка, нали си е... Направихме сравнение с М5 такава, E34, с 3.8 двигател, Evo, който се води. И на ускорение на четвърт миля са много близки като време. Не говориме 2-300 разлика. Извинявам се, 10. Да. Ето в някакъв аспект и шофьори. И шофьори, метеорологични условия, пасажери и така нататък. Така че колата е доста близко до поведение на E34. Но плюсът тук е, че имате този V8 двигател М60 B40, който е без ваноси, с двойна верига.
здраво говедо в общини. Абсолютно здраво говедо, което преспокойно даже държи на турбиниране и без да се отваря изобщо двигателя, изкара над 500 конски сили на обикновен бензин. На спирт вече говорим за 700 конски сили на колелата шведи, но там знаеш, че те са малко от друга планета, да. Така че това е много здрав двигател. Като го споменаваш това турбиниране, предвид, че все пак имаме някаква история да се познаваме в някакъв аспект, моментално минава през главата. Хромово ли ти е това? Да, даже бях закупил един Холсет 55, но много бързо ме разубедиха хората, защото наистина, както спомена в началото, тази кола е много рядка. Да. Те са произведени 700 бройки от нея, седан 546 степена ръчна, а с този цвят, който също е оригинален, веднъж пребладисан, но пак в оригинален цвят, са само 11 бройки в света. И поради тази специфика на целия автомобил се въздържах от Според турбиниране. мен правилно си постъпил, но това нещо след още 10-15 години ще е един апартамент пари. Може и по-скоро, И повече. не се знае, да. Да, и по-скоро също, Да, разбира се. Но тук е другото, самата наслада от автомобила, защото това все пак е BMW 5 серия, малко по-стабилно от трета и най-вече първия V8 и първата 6 степена ръчна кутия. Де факто първите M5 34 с 3.6 мотора излизат с 5 степена кутия, не с 6 степена ката. Първо вграждат на този и след това вече слагат на 3.8 евото. Тази 6-степенна кутия, освен естествено бройката на скорост, дава ли те някакво преимущество? Дали при ускорение, дали при каране извън градско, мисля магистрално, примерно по-ниски обороти нещо или? По-скоро при ускорение, защото са една идейка по-къси предавките. И също диференциал, Close ratio, да, close ratio и също печели от диференциал, защото още една идейка скъсява предавките, но не е прекалено, както сме свикнали едно време от Т-30-ките, първа 20, втора 60. Това е вече прекалено и ти губиш повече време в смяна на предавки. Но определено подпомага. Като максимална скорост, не знам колко е коректно да кажем, но достатъчно дига. Не я ограничава по никакъв начин, просто подобрява ускорението. И самото усещане от автомобила. Усещаш се малко по-лек. А мен много добро впечатление ми прави сега, като се возим. Окачването. Ти каза в началото, че си с два различни типа окачване, отпред и отзад. Да, което е доста нестандартно. В случая, но си има причина, поради която съм го направил. В момента автомобил е с coilover и отпред и отзад. Въпросът е, че марката е различна. Това е, отпред съм с KV, вариант 1, отзад съм с HR. Причината, поради която е сглобен така автомобила, лично от мене, е проста причина, че задните KV-та, аз имах 4 броя за отпред и отзад, не са с толкова къс ход, колкото ми се иска. Исках една височина на автомобила, която да постигна, но ме ограничава с ход надолу на самия амортисьор. Самото стъбло беше по-дълго. И за да постигна тази височина и да имам ход надолу, да не е както типа лагерница, както си говорихме, взех на HR задни. Те са доста по-късоходни амортисьорите и се получи точно тази возия, която в момента усещам. Тя на външен вид е доста ниска, обаче сега и като минахме през легнали полицаи и през малко по-кофти асфалт, на мен много добро наистина впечатление ми направи, че хем не друса, хем не подскача, което е нещо, което обикновено сме свикнали за такива коли, които са с твърдо окачване. Наистина има ход, както казваш ти. Седи в завоите доста неутрално, не се накланя толкова. Наистина добро впечатление ми прави тази комбинация. Доста се старах, да си призна, сигурно имаше една седмица прекарах след работа в гаража, фрязане, мерене, заваряване. Не ми хареса, режеш, заварява, защото там е цял Макферсон и те се реже и се заварява. Докато се постигне точно това нещо. Тя има и камбър и кастър плейтове, бар отгоре, който е между бомбетата, стабилизиращи щанги от М5 и също... Спирачките каза, че са М5 май. Спирачките, да. Предни и задни М5 с EBC предни накладки. Дисковете са заводски. Дисковете оригинални М5. И общо взето се постигнал един хубав баланс. Хем автентично до някаква степен, нали, М5 елементи, без нещо aftermarket, като изключим окачването и джантите.
които доста лесно за половин час се сменя. Аз си пазя оригиналните. Хеми, както се вижда, има визия, движи се нормално, без подскачане. Твърде е директно до някаква степен, доколкото може да е директно, защото все пак със секторна кутия ти след малко ще усетиш. И може да си я караш и за всеки ден. Генерацията така я сметнахме, че в дадени обороти при ниска газ над 2500 няма резонанси, отихва. Окачването, както виждаш, минава си легнали по лице без да гонеме диагонали, да закача отдолу. Може да се товариш, имал съм случаи да се вози дете с още два възрастни с багаж. Никакви проблеми. Често срещам проблем е това при смъкнатите коли. Аз едно време така бях в една среда с такива Peugeot 106 и всичките бяха на окачвания и си спомням с разни приятели отиваме до един до друг. Ама аз тук не мога да мина, защото има легнал полицай, аз до вас няма да идвам, там е много неравно и се почваха всякакви такива пресмятаници на маршрути, само и само да не минеш от тук, да не минеш от там, да няма павета, да няма асфалт, което е много досадно. Паветата бяха табу за тези коли. Абсолютно. И аз съм минал това с една Alfa 145 едно време, пак ниско окачване. И затова съм си взел поуката през тези всичките години, които колите са ми били хоби и реших този път не аз си направя качване така, както аз искам. Хем да мога да отида на Калояново, да сложа другите джанти паралел с ликовете, да направя няколко обиколки, да се накефа на колата, после си върна и да се прибера обратно към София. Там някакво време дава ли си смисъл, може ли да се сравни, примерно, между стокова или като цяло спрямо някакви сходни автомобили, как е, смисъл, от гледна точка, нали, при всичките тия модификации, как се държи в завой, как е откъм спирачки? Сравнението, което мога да направя с стокова е много трудно, както разбираш, защото стокови 540 особено сръчна кутия в България няма. Сравнението, което точно тогава, когато карах на този Track Day въпросния, той е Classic Track Day, мога да направя с E36, подготвено за писта изцяло, с Roll Cage, с ликове, с 2.8 мотор, даде с половин секунда по-слабо време, няма да споменавам кой го караше, доста добър пилот, с половин секунда по-слабо време, отколкото 540-ката, което изуми абсолютно всички. Де факто тя даде второ време в най-високия клас, над 2000 кубически сантиметра. Единственото, което говорим като кажем класически автомобили, не си представете Лади и Жигули. Говорим с манти подготвени, с турбоклетки. Първо място взе една 123 Мерцедес с бодикит на 190-ка, с V8 мотор, ръчна кутия отново, вътре ролкейджове, олекотена на максимум с композитни панели от всякъде, пълни сликове и той примерно беше по-бърз от 34-ката с 0,2 секунди. Много добре. Което за абсолютно стрит кола, което виждаш, е доста изненада абсолютно всички. Да, но не, тя наистина много добре, така поне за сега като пасажир се усеща по завои, като спиране, преди това, нали, като давахме газ, пак си беше съвсем добре. Звук на BMW V8. Лекичък е лоста, скоростния. Да, има и шорт шифтър. Усетих, че нещо не е съвсем. Не е заводско това нещо. Не е сток, не е ОМ. Да. Усеща се веднага шорт шифтъра, наистина, както казваш. Доста по-нисък ход има. Да, има нещо по-особено като поведение в волана, както каза преди това за секторната кутия. Хендлинга малко е особено на писта, но
Няма ли са начин да сложа този мотор в този кош с нормална кутия? Пак и от тези години те масово слагат секторни кутии. Даже на следващото поколение, надявам се да не излъжа, на 39 с V8 двигател също е с секторна кутия. Просто е доста голям мотор. Като усещане, сега не знам дали това е частно заради тази секторна кутия или е заради просто, че е по-стар автомобил. Веднага прави впечатление, като че ли, да кажем, рейка е бавна. В смисъл доста голям инпут на волана трябва да направиш, да, благодаря ти, за да започне да завива. По-новите автомобили и последните няколко поне BMW-та, които карах, пък бях точно обратното. Много мъничко завърташ волана и си сменя посоката. Но пък макар че е така, за сметка на това не му пречи по никакъв начин да завива. Малко по-различно е. Даже не бих казал или по-лошо, или по-добро, просто по-различно е. В центъра е малко по-умрял такъв, усеща се един... Не е луфт, може би е луфт, да, всъщност, да. Но просто нищо не се усеща в началото да се случва с леко завъртане само. Това е главното, идва от въпросната секторна кутия. Но пък осмицата веднага се усеща, ето сега сме с 1500 оборота, тук си е изкачване. На шеста предавка. На шеста предавка, да, и си дърпа нагоре без никакви драми. Изобщо нищо не е притесняване. Класически звук, трябват си обороти. Както ти каза в началото, веднага сега при тия 3500 деца в момента, абсолютно никакво дрънчене, резонанси, няма такива неща, което със сигурност улеснява или по-скоро прави по-приятно преживяването на магистрала. Окачването определено се усеща, най-вероятно и стабилизиращите щанги, както каза, че са от М5 си дават влиянието, но изключително стабилна. Седи неутрална в завоите. Да, ето, макар и че има нужда от по-голям ход на волана, завиваш и тя просто си завива. Гадно е като има резонанси особено на всеки дневни коли. Тръгва си. Спирачките са си ефективни. Малко по-голям ход на педала има. От 4500 като че ли нагоре малко се събужда двигателя. Ти наистина каза, че в по-високите е повлиял това разделение на генерацията. Доста неутрално завива и го няма това прехвърляне на масите, което се усеща при някои автомобили с да кажем, може би заводско окачване. Като смениш посоките наляво-надясно, няма го това усукване на купето, залашкване, което най-вероятно дали и от окачването, дали наистина от окачването. Това е много типично за E34. Да го няма това лашкане или да го има? Да го има. И доста ми отне за да го избегна с окачването, щанги и така нататък. Самата стъпка на автомобила, джанти, фланци. Точно да се избегне това залашкване. На старите автомобили вие си знаеш от даже в филмите на Юти Финес как се накланят наляво, надясно, пренасяне на теглото. Прекрасно ми е познато. Да. Тази не правеше изключение в заводски вид на окачването. Просто всичко е индивидуално по моя вкус в случая. Както казах и преди това, много ми харесва завършен автомобил е, много добре се тръгва веднага, ряза на велосмака, си се усеща. Нещо, което при турбомоторите го няма. За съжаление, при новите
е доста намалено. Аз нямам кой знае колко голям опит с много големи и най-последните турбомотори, но примерно сравнявам с един приятел Golf 6 GTI. Тя също е доста рязка, но не може да се сравнява с това по никакъв начин. Харесва ми. Да, там имаме турбокомпресор. Каквото и да правят, нали, сега има турбодупката. И аз съм карал най-различни коли, както споменахме при това предварителен разговор с тебе. Завива. Завива. BMW 5 серия 34. Откровено казвам, ти сега вече си с летните гуми, нали? Да. С какви гуми си? С някакви континентали. Те са ми просто за предвижване. Премиум контакт нещо или? Не, нищо специално. Абсолютно нищо специално като гуми. Сравнявайки на същия път, както някои, повечето може би, или поне част от хората са гледали, с насветло единичката, по много идентичен начин се държи, като неговата беше обаче с зимните гуми и не беше толкова чак. В смисъл, усещаше се там, нали, че и на връщане вече бяхме давали газ, бяха постоплили гумите. И прегряват това. И си прегряват, да, но доста сходно поведение извън това в волана, нали, както вече споменах, че малко по-тъпо усещане има. Аз само което не споменах като време на Калояново за тази кола, което се сеща. Да, ти каза, че... Да, ние се заговорихме с други неща. Беше валяло, беше с едни много стари рали сликове и времето, което даде буквално след дъжд тази кола, беше 1 минута 14 секунди и 30. 1,14, като имаше доста за усъвършенстване от моя страна. Имаш предвид, било преди част от модификациите, които си направил? Да, беше при част от модификациите, при спирачките, преди окачването. И също ми беше първо излизане на писта с този автомобил. Всички ще ни нахейтят най-вероятно. Често се случва при по-старите автомобили, заради кожения салон хора скърца, защото се търкат просто някакво кожа в пластмаса и така нататък. Това е много трудно да се избегне, дори с много добра поддръжка. Няма как да изчезне, просто кожата е стара. Това само с претапециране се оправя, ама... Не винаги, то просто... Така си е направено, това е чар. Все пак колата наистина гони 30 години възраст. Да. Класика е същевременно доста up to date. Много... Макар че е стара, не се усеща старостта нито в поведението, нито във вървежа. Това, което малко ми прави впечатление, най-вероятно понеже е с жило за газта, самия педал за газта е малко по-твърд. Което е добре в случая, защото прекалено пък и мек. Това е от самата кола наистина. За самия педал, че е по-твърд. Имаш предвид, че иначе би било прекалено чувствителен. Да, то като си свикнеш, сега аз за първ път се качвам да я карам, като и свикнеш със сигурност не ти прави такова впечатление. Много добре завива. За BMW 5 серия от 90-та година, 94-та, айде тази конкретно. Не се клати, не пренася така тежестта, че да ти прави къмшичен удар по завоите. Ето още една единичка, някой изляза да се забавлява и той. Още на 3000 си върви. Предоволно. Супер готина ежедневка. Същевременно нещо, което е абсолютно колекционерско, радва очите. Даже сега, като правихме снимките предварително, имаше няколко човека, които така изявиха симпатии към колата. Един ни прати въздушна целувка, друг спря да ни поздрави. Той се оказа приятел на Коста, но... Колата се забелязва, да ме откроява се. Набира. 7500, почти 8.
V8 с 8000 оборота, това е уникално изживяване. Звука е супер, ускорява си, усеща се, че мощността се катери постоянно по оборотите. С това неутрално седене по завоите Леко бомбон. припуквано от генерацията. Това не съм го чул до сега, но нали, не... То не е много изявено като на турбоколите с гръм, но отвън определено се усеща. не си я напълнил с течност. Някой я забравя. Все пак е седяла 4 месеца в гараж. Да. Ние будиме за снимките буквално. Много готина кола. Забавно е. Което винаги ми е очудвало в този автомобил. Все пак е направен 94-та година. Това лично мене като наблюдение. Да, ето сега го чух при пукването. Отвън е много по-характерно, но не е натрапчиво и точно радва ухото, така да се каже. Което ми е направило впечатление тази кола. Изляза 94-та година. Да, правил съм някакви леки модификации по ауспусите, окачването и така нататък. Двигателя, но то не е кой знае какво. Особено по двигателя. Тази кола 94-та година изляза с този двигател, където го усещаш, сега сме с 18 с големи гуми, са на хубав асфалт и седи, но някой в по-такъв асфалт или на мокро доста буксува. Тя изгледа с тази кутия, без никакви системи, без абсолютно нищо, с големия V8 двигател, с много въртящ момент, 94-та година. Когато ние 94-та година, баща ми имаше Варвар комби, бял, двутактов, няма нищо общо. 94-та година повечето хора си караха ладичките, жигулките. Не, че нещо лошо, нали, към Ние автомобилите, сме израсли в тези коли, нищо но лошо не е мога да се BMW каже. петица, не е 34-ка, не е V8. С 6 степена кутия. С всичките екстри, които има. Да, което също Това. си е доста. Автопилоти, бордови двузонови климатроници, елштора и така нататък. Просто ги е нямало тези Супер системи. завива. Да, нямало ги е тези системи, които сега сме свикнали да ни пазят. Тогава си било наистина изцяло единствено от шофьор. На тази тематика ти казвам, че е хубаво педала на гъста да е по-твърд, защото сега е сухо. Нали, Можеш сухо, да си слънчево. по-прецизен. Да, точно. Но на мокрото трябва да си наистина много прецизен с този автомобил. Много добро впечатление прави. Автомобилът наистина е абсолютно завършен, според мен. Хем един класически автомобил, хем обаче няма да е гаражна кралица, която единственото, което прави е да седи и някой да я търка с парцалчето през ден-два. Много хубава кола е Волкоста. Благодаря ти много. Наистина значи много. Благодаря много за удоволствието да я карам, да я видя, да я снимам и естествено да я представя на всички хора в интернет. Благодаря ти. Приятели, шервайте, лайквайте, моля, subscribe и до следващия път. Чао и хубав ден!